Уважаеми зрители на телевизия B&B Action, поздрави от Варна, столицата на българския мини футбол. Добре дошли с началото на четвъртия кръг в елитната първа лига в МФЛ Варна с едно от класическите дербита на мини футбола в морската ни столица между отборите на МФК Макао и МФК Дубала. От отбора вече са на терена. След броени секунди ще бъде даден и началният съдийски сигнал. Рефери Краси Николов и Ники Демиров. Нека ви запозная и се съставите на двата отбора. ФК Макао с вратар Никола Петров и пред него неговите съотборници с зелено-черно Руси Петров и Велин Маджаров, Цвятко Цветков, Теодор Иванов, Стилиан Коцилев, Николай Цвятков, Слави Хаджиев, Николай Ненков, Стоян Димитров, Димитър Ангелов и Жорж Димитров. Ето го и начален съдийски сигнал. Състезателите на Макао първи изпълниха центъра и подадоха към своите съперници от Дубала. Дубала с светло-сини фланелки и гащета. Състав Ростислав Маринов вратар, пред него Мартин Богданов. Междувременно първо опасна възможност за Макао. Беше блокиран обаче. Опита за изстрел на нападателя на тъмнозелените. Продължават Макао с опит Димитров. Още подаване обаче към Теодор Иванов. Състава на Макао Ростислав Маринов, Мартин Богданов, Пламен Цветков, Красен Костов, Виктор Попов, който ще запише първи двубой за Дубала днес. През новия шампионат Жоро Зотов и Ивайло Станчев. За вас днес ще коментира Илиан Койчев с пожелание за приятно прекарване на следващите няколко часа с поредните зрелищни двубои по мини футбол. Много емоции се насладихме заедно в първите три кръга на шампионата в МФЛ Варна. До момента само два отбора са с пълен актив от точки. Тимовете на ЦСКА и Любимец 13. Шампионът ЦСКА и приятната изненада Новак Любимец 13. Но нека се съсредоточим към първия сблъсък от днешната програма, защото именно защото Макао открива и попадението на Слави Хаджиев още във втората минута. Макао излиза с едни гърди напред в дербито. Видяхте, оставен абсолютно сам, непокрит в наказателното поле. Извеждат му зелените напред в резултата 1-0. Бурен старт за Макао. Много добро подаване по земя на Евелин Маджаров. Извеждащо Макао напред в резултата. Споменах ви едно от класическите дербита на варенския мини футбол. При последния сблъсък в елита през миналата година Дубала наделя с 3-2. Тогава за небесно-сините се разписаха Марти Иванов, Ивайло Станчев и Димитър Желясков. Като за Макао точно бяха Георги Търлезов и Богданов. Добра навеса на Петров междувременно. Добро спасяване за снажния голкипър. Подаде веднага в предни позиции. Опит за преса от страна Дубала. Двата тима се срещнаха и в летния турнир Continental Football League България. Ето Макао наделя един път с 2-0 с попаденията на Жорж Димитров и автогола на Красен Костов, който именно сега играе с топката. Пита да подаде към Пламен Цветков. Неуспешно. Странично подаване в полза на Макао и голмайстора Хаджиев. Разиграе надясно. Гаров сега се опитва да пробие. Много опасна атака. О, какъв сериозен пропуск. Много сериозен пропуск на Маджаров. Изведен беше очи в очи с вратаря Маринов. Но не успя да учи. Попов сега към Станчев. Успешно подаване. Другата среща от турнира Continental Football League България. Двата тима завършиха при зрелищното равенство 4-4. Припомня ви отново, този матч беше в формат футбол 8. Тогава много интересно развитие на двубоя. Тъмнозелените поведоха с 3 гола, 3-0.
нападенията на Теодор Иванов, Слави Хаджиев и Стоян Димитров. Впоследствие обрат до 3-4 с головете на Желязков, Богданов на два пъти и един път Дилян Георгиев, който днес отсъства. Стоян Димитров обаче донесе равенството в този последен сблъсък между двата тима. Играл се преди броени месеци. Двата отбора играха през лятото и в шампионата за купата на МФЛ, когато в сблъсък от група Б Макао надделя с 1-0, а голмайстор беше, познайте кой, Слави Хаджиев, който е автор и на единствения гол до момента в тази среща. Добова се се прибавя в своята половина, сега опитва да пресират. Умело обаче премина през двама състезатели на противника. Хаджиев! Отново възможност, има обаче нарушение. Много опасна, опасна възможност беше за Макао за удвоят, но бе извършено нарушение. Също вратаря Маринов, фал в атака. Зотов към Цветков. Цветков, който преди два кръга кара хет-трик, който е доста изненадващ за неговата позиция. Той играе предимно в защита. Сега обаче се отстремява в предни позиции. Тук вратаря Петров остави топката предвидливо. Видя, че кълбото лети сравнително далече от неговия десен страничен стълб. Никола Петров, който се отличи с много добри намеси. За тима на Макао, добро спасяване тук, за кога топката в ръцеци след изстрела на Пламен Цветков. Петров, който е с основна заслуга за това Макао да има до момента допуснати едва 4 гола. За едно черните до сега разиграват опасно в отбрана. Загубиха в първия кръг, спомняте си може би с автогол. Също отбора на любимец 13-0-1. Когато Цветков заби топката в собствената си врата. Във втория кръг тъмнозелените, които сега не успяха да организират поредна атака, наделяха също тима на Годзила с 4-1 категорично. В последния си матч загубиха дербито срещу шампиона ЦСКА с 1-2. Като смея твърдя, че Макао изигра страхотно второ полувреме срещу армейците и можеше съвсем спокойно да достигне и до равенството. Още организирана атака отново от Дубова. Спомните си, уважаеми зрители, коментар в предходния двубой на Дубова срещу Волов, когато небесно-сините наделяха трудно с 3-2, макар да поведоха с 3-0. Има някаква липса в средата на терена за Дубала. Вече си и в момента виждате колко повече състезатели на Макао са взели средата на терена. Веднага загубиха кълбото. Зото загуби там. Костов ще се опита да организира контратака. Сега в центъра. Маджаров сега подема контратака. Не беше спрял Цветков. Страхотно спасяване на Маринов. Успя предвидливо да излезе, да скъси ъгъла стража Маринов. Срещна нападателя Маджаров. И отрази топката, която летеше към неговия десен ъгъл. Ъгъл удар в полза на Макао, които до момента създават по-чистите положения и водят с 1-0. Има ли подане към Димитров? Чете да разиграе към голмайстора Хаджиев, да повторят упражнението от единствения гол до момента в матча. Маринов обаче овладя и сега разигра с ръка към Зотов, който подава към Цветков. Попов обаче загуби. Станчев също, Стоян Димитров пробива. Събива на месен Пламен Цветков. И съдията Ники Демиров реагира бързо, осъждайки нарушение в полза на Дубала. Лошо обаче разиграха. Костов не се умя с опита си за триково подаване.
в предни позиции. Дубова до момента с 6 точки от трите си изиграни срещи. Загуба в супердербито срещу ЦСКА с 2 на 5 в първия кръг. Последно обаче сега Виктор Попов и много добра намеса на Никола Петров за пореден път. Стражът с жълто-зелена фланелка спасява се отборниците си. Към Зотов. Отразено е кълбото. Тъч. В полза на Дубава, които отново поделят. Станчев изненадващо организира атаката и предпочете да стреля директно, макар и от далечно разстояние. Неговия изстрел обаче далеч не е намерил очертанията на вратата. Та след лошия старт и поражен срещу ЦСКА. И тук Попов! Какъв гол! Един на един Виктор Попов в своя първи матч за Дубава през новата кампания. Успя и да се разпише. Добър дебют за Попов в новия сезон. Един на един. Красив гол. От воля от страна на младия състезател. И равенството е възстановено. Асистенцията на Пламен Цветков за този гол. Цветков, който очевидно през новата кампания за Дубова ще има важна роля не само в дефензивен план, но и в атака, асистирайки, аз споменах ви вече, и реализирайки попадения. Те отбеляза хет-трик за първата победа на Дубова през новия шампионат в първата лига с 8 на 1. Най-голямата победа до момента, записана за 3 кръга, 8 на 1 също. Има на СОД ДСИ. Следния си матч небесно сините победиха с 3 на 2 Волф. Определено, след като победиха с 3 на 2, много красив изстрел на Димитров междувременно. Премина обаче на полуметър от горната града на вратаря Маринов, който сега изнася и разиграва към Зотов. Искан Цветков беше притиснен веднага. Цятко Цветков извърши нарушение. Също слава са фамилник. Аз през центъра за Станчев. Успя да овладе, той между двама. Върнато е кълбото към Зотов. По майстора Попов. Станчев с топката. Нямаше обаче него съотборник там. И контратака. Задубава. Ако не достигна обаче, да стигна до Цветков. Зотов гардира. Виждаме, че Мартин Богданов се е появил на терена, като е заменил Красен Костов. Богданов е застанал в предни позиции. Цветков сега с хубаво подаване към Зотов. Беше пресечен обаче от Цветков. Маджаров за опит за двойно подаване. Много дълга обаче бе топката. Съден беше ъгъл удар. Получи се някакво неразбирателство. Заблудиха се от тима на Дубова, помислиха, че кълбото излязло в аут. Все пак ситуацията отмина. Опит за преса от страна на Макао. И бе успешна. Да изпечелиха нарушение състезателите в тъмнозелени екипи. Ненков. Потърпевшият именно изпълни. Към Иванов. Ненков сега опитва подаване. Попов обаче изчисти. Ще се да подаде по земя към своя съотборник наблизо, Жоро Зотов. Неуспешно беше подаването. Макао отново владеят Иванов. С опит за подаване към Ненков. Той все пак овладя след лошата намеса на Станчев. Ненков пробива. Хубава идея. Сполучи го обаче. Здраво се захапа като Иванов и Станчев. Сега Ненков е само чиста позиция. Много сериозен пропуск на Иванов. Изпускането на такива чисти голови положения в някакъв момент може да изядат главата на Макао. Поредният такъв пропуск в този матч. Така вместо Макао да води с 2 гола. Резултатът все още е равен. Отново опит за преса от страна Дубава. Неуспешна беше тя. Тук добре се измъкна Цветков. Добра намеса на Маринов, който закачи топката със своята лява ръка.
Нямаше обаче подкрепа в предни позиции за центрирането на Цветков. Отново той. Ненков и Попов се бореха за първата топка. Ненков се справи обаче. И странично подаване в полза на Макао, които търсят нов гол. По-чисти гол и положение се за тях до момента. Хубав изстрел отново, но в центъра на вратата, правилно в обсега на Ростислав Маринов, който е абсолютният герой за дубъла до момента. Подаване назад. Врат на Ангелов обаче бе пресечен. Следята на отсрещната тъчния Краси Николов обаче отсъди нарушение в полза на дубъла и Зотов се запътва към топката. Два тима, споменах ви вече, след класическите отбори във варненския мини футбол. Те са и сред основните претенденти за призовите места. Определено тези от вас, които наблюдаваха двубоите на Макао до момента през сезона, са наясно с това, че тъмнозелените определено може да се поздравят и с по-висок точков актив. Много неприятни загуби с един гол разлика. Също има на ЦСКА. Богданов сега стреля по земя. Не се наложи и намеса на вратаря Никола Петров. Премина кълбото в дясно. Далече от неговия обсек, но далече от вратата му. Разиграва задни позиции. Опит за контра от страна на Макао. Тодор Иванов. Кълбото срещна покрива на залата в спортен комплекс Гезви, домакина на елитния шампионат в варненския мини футбол. Отново опит за подаване предни позиции за Макао. Ангел сега. Руси Петров определено е сред по-активните. Смеят вече, че най-активният състезател на Макао. Той опита този изстрел. Маринов сега. Нестабилно излизане на вратаря. Можеше да коства тук. Нещо по-опасно. Цветков опита атрактивно отиграване с топката. Доста далече мина обаче. Вече се и върнал вратарят. Центрира сега напред към Попов. Два състезатели на Макао сега. Успя го да овладе. Иванов, Ненков към Иванов. Ще притиснат от Станчев, но Ненков. Руси Петров е отзад. Търси сега по-добри възможности. Няма обаче негов съотборник, който да поиска топката и това се оказа доста неприятно. Богданов овладява към Пламен Цветков. Продоля Ангелов. Много добро подаване към Попов, не успя да се изпре обаче. 13-ката топката сега Ангелов, подкрепен от Ненков и ще стреля! Страхотен блокаж от страна на Мартин Богданов, протегна той крак. Точно на време за спре опасния шут. Иванов сега с лош изстрел. Зотов сега опитва да подаде към Цветков. Разминаха се. И той и вратаря Никола Петров с топката. Опасна ситуация. Пресен шпагат там Петров. Нито той, нито Цветков обаче успяха да достигнат до топката. И при една от редките контратаки или поне ефективни контратаки за дубла през това първо полувреме и се случи нещо по-сериозно. Буквално от нищото падна онзи гол на Виктор Попов в 10-та минута. Виждате до момента тотален натиск за тима на Макао. Опорете са ситуациите. Костов сега, който се появи, опитва се да стреля. Страхотен понш на Петров. Успя да се разтегне вратаря. И да пресрещне откъсващия се Костов.
Дошъл до косове на Цветков. За Макао и неговия съфамилник Пламен Цветков изпълнява страничното подаване за Дубова към Маринов. Тим Богданов тук много добре се измъкна от Ненков. Ще стреля ли Богданов? Подава там! Това е гол! Ивайло Станчев за пореден път през новия шампионат се разписва. Топ гол майстора. На първа лига 2 на 1 в полза на Дубова. Може би ме чу Ивайло Станчев и реши да ме опровергае за това, че Дубова имат по-малкото голови ситуации и дори да са по-малко, ги реализират. 2 на 1 в полза на Дубова. Като от нищото. Подаването беше на Виктор Попов, който можеше да стреля в онази чиста ситуация, но предпочете да изведе Ивайло Станчев, че нямаше никакви проблеми. Обича Ивайло Станчев подобни ситуации. Междувременно е даден край на първото полувреме, след което след първите 20 минути игра Макао изостава от Дубова с 1 на 2 в дербито на този кръг. Слави Хаджиев откри за тъмнозелените във втората минута след подаване на Евелин Маджаров. Виждате отново и най-опасните ситуации през тази първа част. Виктор Попов обаче изравни в десетата, а Ивайло Станчев секунди преди края осъществи пълния обрат. Така Дубова води и определено психологическо предимство преди последните 20 минути на матча. Връщаме се и към второто полувреме на изключително интересния сблъсък между отборите на Дубова и Макао с първите 20 минути. Небесносините водят с 2 на 1. Припомням ви, като Слави Хаджиев откри резултата във втората минута с попаденията на Виктор Попов в 10-та и Ивайло Станчев в 20-та. Дубова успя да осъществи пълния обрат. Сериозна лекция дръпна почивката менеджера на Макао Стилян Коцилев. Отбора на Макао смени си направени също така. Жорж Димитров се е появил в атака. Богданов междувременно! Добра намеса на Ненков. Иванов сега опитва бърза атака. Появил се на терена и Николай Цветков! Добра намеса Никола Петров междувременно. На бързи обороти и започна втората част. Димитров сега се опитва да стреля. Ивайло Станчев се намесва. Нека ви запознае набързо и се съставите на двата отбора. Пълните такива за Макао. Никола Петров пред него. С отборниците му Руси Петров, Ивелин Маджаров, Цвятко Цветков, Теодор Иванов, Стилян Коцилев, Николай Цветков, Слави Хаджиев, Николай Ненков, Стоян Димитров, Димитър Ангелов и Жоро Димитров. За Дубала, в чието владение е към момента топката, вратар Ростислав Маринов,
Те са основна заслуга за това добро да води в резултата. Пред него Мартин Богданов, Пламен Цветков, Красен Костов, Виктор Попов, Жоро Зотов и Ивайло Станчев, автора на решителния до момента гол. Маринов сега изчаква подредбата на съотборниците му в предни позиции. Подаде право на гърдите на Попов, който обаче ще е лошо второ докосване. Нарушение в полза на Макао, които ще играят със сигурност в банк през тази втора част. Този матч е изключително важен за амбициите на Куцилев и компания. Отбор, който разполага с много качество, с дълга резервна скамейка, добри състезатели, липсва обаче късмета. Споменах ви вече, както в предишните двубой, до щастните загуби от ЦСКА и любимец 13, така липсва и към момента в този матч. Стринчно подаване в полза на Дубова. Костов изчаква подкрепата на своите съотборници. Лошо подаване обаче в предни позиции и вратаря Петров овладява с ръце. Подаря към Цветков. Той към Цветков. Мартин Богданов сега овладя. Разиграят цели двама състезатели на съперника. Лош пас обаче на Костов. И отново Макао овладяват. Виждате, уважаеми зрители, изтегля се отбора на Дубова максимално назад. Изчакват съперника на центъра. Шуверен фал в атака за Макао. Има претенции. От скамейката на тъмнозелените. Съдията Краси Николов обаче е абсолютно непреклонен в своето решение. И Костов отново ще подава напред. Пламен Цветков междувременно сяда на пейката за Дубова. В игра се завръща Жоро Зотов. Цвятко Цветков към Иванов. Той разиграва към Ники Ненков. Скълбото беше Николай Цветков. Лош пас обаче. Мартин Богданов овладял. Опита да стреля директно. Далеч мина топката. Иначе се откри сериозна възможност пред Богданов. Ники Ненков сега овладява към Жорж Димитров. Жорж Димитров сега търси да намести кълбото на по-удобния си ляв крак. Подава назад към Цвятко Цветков. Цветков пробива през центъра, лошо подаване обаче. Ивайло Станчев овладява на гърди. Стреля директно и спасяване на Никола Петров. Поредна намеса на вратаря. Неговите съотборници сега се опитват да организират нова атака. Дубова отново, споменах ви, прибрали се се от заре. Тук много лоша намеса в отбрана. Съвсем друга идея имаше Костов, личещ си. И по неговата физиономия след това отиграване. То премина ситуацията за Макао. Станчев сега се измъкна. Много хубаво излезе Петров там. Контратака за Макао. Забави се обаче Цветков. Към Ненков. Побива през центъра. Няма негов съотборник наблизо. И тук Цветков тотално подцени това подаване. Трябва повече концентрация в редиците на Макао, ако искат да стигнат минимум до равенството. Костов сега изпълнява към Ивайло Станчев, който се е върнал в задни позиции. О, хубаво подаване към Виктор Попов, който не успява да премине през двама. Цветков върна към вратаря си Петров. Лошо обаче и отново Мартин Богданов овладява в средата. Ивайло Станчев. Виктор Попов към Мартин Богданов. Отново владява Богданов. Костов беше в задни позиции. Получи топката. Зотов сега успяха да разиграят по ширината на терена. Кълбото от Дубова, но пресечена беше тази тяхна атака. Още пас обаче на вратаря Петров в предни позиции. Може би трябваше да опита късо подаване. Между едно стоя Димитров. Се появява в игра. Заменяйки Цвятко Цветков. Зотов. Овладява Зотов. Стреля с по-слабия си десен крак. Топката обаче. Топката е във ъгъл в удар.
Очевидно рикоширо в тялото на съперников състезател Ивайло Станчев. Ненков се озова на пътя на топката. Много сила имаше в изстрела. Станчев връща към Маринов. Прес се за Макао. Жоржа Митров се възползва от лошко отиграване на Станчев. Към Димитров. Димитров там се бори с Жоро Зотов. Проблем беше Жоро Димитров и него се фамилим Стоян Димитров овладя. Таскан Цветков. Дор Иванов. Тук обаче Макао вече 8 минути от второто полувреме. И те първо отправиха опасен изстрел към вратата на Маринов. Трябва да заложат може и повече на пресата. Макао може би се опитаха да заложат, но беше много лошо организирана. Това че Станчев беше много далеч от топката. И отново кълбото е в полза на Макао. Повече бързина трябва в атаките на тъмнозелените. Виждате Дубала, които наситиха средата на терена. Пречат организирането на атаки още в зародиш. Посрещат противници си от центъра. Маринов сега изчаква. Костов с лошо спиране. Възможност за Макао. Иванов обаче не успя да стреля. А тук Ненков опита да намери Стоян Димитров. Не се разбраха обаче двамата състезатели. Тук сега Виктор Попов. О, колко опасно. Можеше тук Теодор Иванов да си отбележи автогол. Но за негова радост бе неточен. Няма нито един състезател на Дуба в наказателното поле противника. Може би ще влизат от задни позиции. Сега ще се включи, може би не Мартин Богданов влиза единствено. Жоро Зотов пробва от воле. Красиво отиграване, но неефективно, тъй като топката дори не намери очертанията на вратата. Слави Хаджиев сега се появи в игра. Именно той разиграва към Цветков. Още първо подаване на Цветков. Поправи се обаче, намерики Хаджиев. Виктор Попов сега. Също него бе извършено нарушение. Именно от единствения до момента голмайстор за Макао в този матч. Хаджиев сега опита подаде към Ненков. Има претенции от скамейката на Макао за изблъскване в гръб. Никаква реакция обаче от съдията Краси Николов. Продължава играта с владение за Макао. Ненков! Аут! Беше странно най-ниския от тима на Макао да бъде оставен. Не покрида в наказателното поле. Но неговия изстрел Слава Богов не намери вратата. Слава Богов, разбира се, за отбраната на Дубала. Тук трябва да се съсредоточат малко повече. Стоян Димитров сега! Добре се намеси Виктор Попов. Изпревари Слави Хаджиев. Контратака за Дубала. Бързо се пренесоха действията пред другата врата. Петров обаче лови и подава към Жоро Димитров. Който изчисти обаче в тъч. Нова смяна в тима на Макао. Връща се на терена Руси Петров, който беше сред по-активните състезатели на Макао през първата част. Почина си малко и се връща с нови сили. 2-1 продължава да бъде резултата за Дубала, който се е подредил стабилно в собствената си половина. И не оставя Макао да достигне наказателното поле на Маринов. Последните около 2 минути обаче. Ивайло Станчев тук. Страхотно спасяване на Петров. Предвидливо легна единицата на Макао. И успява да срещне изстрела на Станчев на време. Вратаря сега ще изпълнява свободния удар. Руси Петров. Стоян Димитров. Зачестиха малко положенията за Макао, но отново за тази липса на концентрация, за която говоря, която може да
изиграе лоша шега в един момент. Не се разбраха състезателите на дуба при опита за бърза контратака. Руси Петров сега в преди позиции. Като Попов изчисти, Ненков сега пробива. Пробива за подане към Хаджиев. Хаджиев увладя. Само той. Жорж Димитров сега. Мича да играе по-самостоятелно Димитров. Сега обаче разигра към Сафамилка си Стоян Димитров. Отново Жорж Димитров. Към Ники Ненков. Вайл Станчев обаче пресече. Двама на един е контратаката. Удар на Станчев. Крайно неточен. Опропасти тази интересна възможност за небесно-сините. Макао сега тръгват отново. Бърз опит за атака. Страхотно спасяване на Маринов. Първа негова намеса за втората част. Трябва вече повече изстрели да отправят Макао. Ако искат да измъкнат минимум точка от срещата. Точка, която споменах, ще бъде много важна за тях. Не само психологически, но и преди това, че с 2-3 точки до момента от трите си сблъсъка ще изостанат много в класирането. Стоян Димитров. Не се разбраха Ненков и Руси Петров. Все пак Ненков владя. Руси Петров тръгва напред. Станчев пресече. Много Макао разиграят Жорж Димитров към Руси Петров. Ще стели Жорж Димитров, засуети се. Киненков. И е гофудър. Гофудър в полза на Макао. Остава много време до края на матча. 6 минути. Даваме на втора града. Там Попов се справя. Пламен Цветков, Мартин Богданов. Много лошо докосване. Долу. Макао сега Хаджиев към Руси Петров. Стоян Димитров се опитва индивидуално. Киненко сега обаче загуби топката. Виктор Попов самостоятелно тръгва в контратака. Тече и Ягов удар все пак. Единствено Пламен Цветков обаче го подкрепи в предни позиции. Минал Цветков сега. Надигра се с Никола Петров. Извършва нарушение от Цветков. Никола Петров се справи с това единоборство. Беше обаче ритнат неприятно. От частицата на Дубала. Всичко е наред обаче с вратаря. И той поднови към Руси Петров. Нарушение в гръб от страна Ивайло Станчев. Опасна ситуация. Особено за някой се силен ляв крак. Такъв ъгъла. Руси Петров. Застава за топката. Два души стена за момента. И трети се присъединява. Маринов организира подредбата на Ивайло Станчев, Жоро Зотов и Мартин Богданов. Стреля Руси Петров. Включват се неговите отборници. Той извежда Стоян Димитров. Много лошо отиграване на ситуацията. Може би трябваше да опита директен изстрел. В този случай Руси Петров. Но сега той се намесва добре в отбрана. Слави Хаджиев обаче не се разбра с Ангелов. Руси Петров сега хаос в атака за Макао. Това, което се случва. Ивайло Станчев сега. Чиста ситуация. Много добра намеса Никола Петров. Разиграва сега отново Дубала. Пас много назад. Зотов обаче успя да отнеме топката. Това прави Ивайло Станчев сега. Не успя да стигне обаче до топката. Много напред си я пусна. Забърза се темпото в играта. Осъзнат има на Макао, че не остава много време до края на тази среща. Малко повече от 3 минути до края на редовното време. Ненков изчаква да си играе към Петров. Стоян Димитров, извинявайте, това е Ангелов, разбира се, опита да мери именно Стоян Димитров. Лошо, лошо, поредно лошо подаване за Макао. Много припрямо в действията на тъмнозелените. От последните минути.
Къде са чистите голи положения от първата част? Дали този гол на Ивайло Станчев в последните секунди на първото полувреме не скова е психически тима на Макао? Ивайло Станчев, сериозен пропуск. Сериозен пропуск на голмайстора на Дубава. Дубава пропусна да си реши матча в тази ситуация. Тук шпагат от страна на Маджаров. Грубо влизане на Маджаров. Ще постара повече в този случай. Богнал, слава богу, не се случи нещо такова. Богнал сега именно. Цели страничната града Богналов. Няма гол обаче. И отново Макао тръгват напред. Свободен удар в полза на тъмнозелените. Стоян Димитров си наглася топката. Подава към Руси Петров. Лошо спиране от страна на Маджаров. И отново странично подаване в полза на Дубала. Маджаров обаче сега се справи. Ангелов извежда Маджаров. Подхлъзна се обаче Маджаров. Бърза Маринов. Емира Станчев. Бромир Ангелов. Стоян Димитров. Сави Хаджиев там бе притиснат от двама. Ще се пак в полза на тъмнозелените. Стоян Димитров бе притиснат от Попов. Все пак топката остава владение на Макао. Минута и половина до края на матча. И отново липса на всякаква концентрация. Ключовата дума за Макао в този матч. Концентрация нямаше. Нямаше през последните 20 минути на матча. Преди това продължава да опитват тъмнозелените. Разиграват сега Петров и Маджаров в задни позиции. Пламен Цветков притиснал Петров. И загуби Петров. Какво ще направи тук Цветков? Чаква да се удалечи малко Петров. Станчев, града! Отново Станчев разиграва към Цветков. Виктор Попов е притиснат от Стоян Димитров, който се устремява в контратака. Бърна посоката и загуби от Пламен Цветков. Така на самостоятелно от игра тук. А Виктор Попов не успя да намери рамките на вратата. Секунди и секунди. Има пред Макао, за да стигне до раместото. А тима дори не може да стигне до топката. Играе с ръка в тази ситуация Попов. Има спорове обаче. От тима на Дуба претендира, че действието е било с рамо. Тъжва в полза на Макао. Последни действия може би за тъмнозелените. В този матч трябва да отбележат тази атака или всичко приключва. Боиха се там Хаджиев и Пламен Цветков. Подаване, странично подаване, тъч в полза на Макао. Руси Петров стреля по земя. О, лошо, лошо се размина Маджаров с топката. Страхотно спасяване на Маринов. Маринов спаси своя отбор. И му донесе победата в този матч. Всеки един момент съдията Краси Николов ще даде и последен съдийски сигнал, който вече е факт. Дубава успя да наделее с 2 на 1 срещу отбора на Макао. Също му динамичен първи откриваш матч от четвъртия кръг в елитната първа лига на МФЛ Варна. Припомням ви, Слави Хаджиев откри за Макао във втората минута. С попадение обаче на Виктор Попов в 10-та и на Ивайло Станчев в 20-та. В заключителните секунди на първото полувреме Дубова успя да постигне трети успех през новия шампионат. Дубова вече има 9 точки. Колкото Макао с трето си поражение. Отново с един гол разлика. Продължава да има тотален мал шанс. А след броени секунди ще бъдем отново на терена с първите отзиви. След сблъсъка между Макао и Дубова, разбира се, главните действащи лица ще споделят мнението си пред нашия репортер Ники Сурдов. Тук сме с мотора на МФК Макао, Стилян Коцелев.
Господин Куцилев, да ни кажете, добре започнахте матча, още във втората минута Слави Хаджиев кара гол. Аз като цяло мисля, че се получи доста добър матч за стандарти на този формат футбол 6, който провеждаме тук в залата. Нашия отбор стартира много добре, даже мисля, че през цялото време като цяло владееше инициативата. Отбора на Дуба общото играеше на контратака. Мал шанс, че им се получи два пъти. Изтървахме преди на 0-3-4 чисти голови положения, които абсолютно могаха да решат матча. Щеше да отиде съвсем друго русло, но отново късмета ни избяга. Надявам се вече малко или много да почне да ни помага в следващите матчи. Имахте претенции за Дуспа второто по време? Аз в принцип не обичам да говоря за съдийството, но трябва да погледнем да видим. Говорихме тук с Николай Ненков, каза, че предишната ситуация дава подобен фаул за Дуба. Мисля, че можеше да отсъди Дуспа за нашия отбор. Минало за минало. Успех, желая за напред. Всичко най-добро. В центъра на терена на МФК Дубала Жоро Зотов. Жоре, не започна добре матча. Във втората минута ви поведоха, но после ги обърнахте и много добре се прояви така. Да, тежък матч. Тежко влязахме явно. Не можахме да влеземе добре в матча. Много грешни подавания. В центъра доста хората, които я набутваха с много остри пасове, не можахме да отреагираме. Те взеха, вкараха, но като цяло в реда на нещата влезе матча, вкарахме гол, после втори. След това Макао може къде заравнит, имаха доста положения като цяло. Ние също, стана много хубав матч. Се надявам за напред такива матчи да стават, беше хубав ферплей. Так му аз това ще да кажа, много хубав матч се получи, следващия ви матч е с отбора на Чочо. Надяваме се по същия начин да не тръгваме по същия начин, но все пак да биеме в крайна сметка. И надяваме се да биеме, да продължаваме напред с победната серия, докато можем. Играеме мач за мач, както казват в А-група всички футболисти. И да сме здрави. И така. Успех, желая всичко най-добро. Благодаря и аз.